Здравейте, аз съм Вез99 от VBOX и съм качил клип в YouTube. Днес ще ви покажа как да си направите крепост, но първо да се представя. Ето това е моята къща. Може да ви прилича на кета, на други неща, но вие ще си обмислите. Къщата ми е в пустинята, а ето е там е гората. Решил съм пустинята, защото е осамотено място и ще ми е по-лесно. Но нещо ми лаги и не знам защо. Но въпреки това ще се опитам. Ще ви покажа крепост как се прави, но не знам защо ми сече. Заключим нещата и ще видим как. Заради лага, но трудно ремонтирам. До сега не ми лагеше, но някой път трябва да спира клипа заради някои хора. Добре, за сега е това. Така. Взимате стълби и почвате да ги прибите ето така. Това трябва да е по-малко. Ето, така трябва да изглежда. После тук и може да правите като прозорците. Но за сега първо не. Ето това. Колкото може по-високо искате да направите, то си е по ваш избор. То колкото искате го направите високо, това е по ваш избор. Така. Може да сложите и пистани за задвижване, но много трудно се прави. Меха не знам. Упс. Виждате ли как се получава? Слънцето започва да играе. Пустинята много трудно се прави мина. Аз съм я правила, но на друга карта започнало да се чертя и без да исках и изтрих. Така де, моят
брат и сестри всъщност, но беше много беше почнал да се че и беше хубаво. Той добре, че беше изтрил. Не знам защо и сега това напади, не искам да изтрил, защото къщата ли се направила с един мой приятел и не искам да ме развалям. Зомбите да ни пресяват, но криперите ще ни взривят и ще ни унищожат нещата, които са тук. На сървъра ни ще се опитам поне да направя един мод, който, как да кажа, почти я завършихме, но също трябва да сложи още едно нещо, което ще ви попречи да падате. Значи това е направен от стон, стон слаб. Ще го вземете и ще си го сложите ето така. Добре, грозно